е гати апартамента просто. Най-често затруднението е свързано с откриване на банкови сметки в България и това по някакъв начин осуетява прехвърлянето на имота. Така че това не е маловажна причина за осуетяване на сделките с тях. Има руснаци, които си обявяват имотите за продажба поради различни причини и при тях също се отразява кризата, разбира се. Още повече, че настроенията, които емоциите са в момента в България и това да са затруднени с ползването на техните имоти, налага при някои от тях да вземат това решение, но за бум категорично не можем да говорим. Имам места, където говорим за над 2000 евро на квадратен метър цени, но също така можем да закупим и от порядъка на 800 евро. Така че пазара е доста колоритен. В много голяма степен, особено тези, които имат са пенсионери в страна, които са пенсионери, до голяма степен те получиха тогава едно такова продължително пребиваване. И имаме и доста граждани на Руската федерация, които си пребивават целогодишно на територията на Република България. И тази санкция няма да ги засегне? Не би трябвало да ги засегне, така както звучи това предложение за пакетите, за шестия пакет от мерки на Европейския съюз.